Ciao.
Възкликнете към Господа всички земи. Служете на Господа всички земи, народ пред Него с радост. Узнайте, че Господ е Бог. Той ни е направил и ние сме Негов народ, сме и овце на пасищата. Защото Господ е благ. Милостта му трае до века и верността му от поколение в поколение. Амин. Благословено е наистина Неговото име. Нека да продължим да го хвалим с песента на Тебе, чест и слава под номер 141 в Горните Севангелски песни. Учениците му отначало не разбраха това, а когато Исус се прослави, тогава си спомниха, че това беше писано за Него и че това направиха за Него. А множеството, което беше с Него, когато повика Лазар от гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелстваше за това чудо. По същата причина го посрещна и народът, защото чуха, че е извършил това знамение. Затова фарисеите си говориха помежду си: вижте, че нищо не постигаме, ето светът отиде след Него. А между онези, които дойдоха на поклонение на празника, имаше и някои гости. Те отидоха при Филип, който беше от Вицаида Галилейска, и го помолиха с думите: Господина, искаме да видим Исус. Филип отиде и каза на Андрей, а Андрей и Филип отидоха и казаха на Исус. А Исус им отговори: дойде часът да се прослави човешкия син. Истина, истина ви казвам. Ако житното зърно не падне на земята и не умре, то се остава само. Но ако умре, дава много плод.
Който обича живота си, ще го изгуби, който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Ако някой служи на мене, нека ме последва. Където съм аз, там ще бъде и служителят ми. Който служи на мене, него ще почете, моят Отец. Сега душата ми е развълнувана и какво да кажа? Отче, избави ме от този час, но за това дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето, прославя го и отново ще го прославя. Тогава множеството, което стоеше там, като чуха, като се каза гръмне, а други казаха, ангелът говори. Исус отговори, този глас не дойде заради мен, а заради вас. Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. И когато аз бъда издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. А като каза това, той посочил каква смърт щеше да умре. Амин. Святи и праведни Боже, благодарим ти, че дойде на този свят, за да бъдеш издигнат и да привлечеш хора към себе си. Молим те, Господи, и днес да привлечеш хора към себе си. Молим те, Господи, и днес от тази църква да привлечеш хора към себе си. Спасителю, бъди сред нас сега. Помоли чрез Твоето Слово. И нека то да се вселява богато и да дава плод от нашите сърца. Молим те, Господи, да благословиш църквата на това място, нашите църкви в страната, навсякъде, където се проповядва Твоето Слово, верно и истинно, да бъдеш там и да присъства, защото Ти си все присъстващ. Молим те, Господи, да очистваш сърцата ми, да ни помагаш да растем в познаването на Тебе всеки ден. Да ни помагаш да бъдем близо до Теб и да се стремим да Те обичаме повече и повече. Молим те, Господи, да благословиш стремежът ни да служим като църква в този квартал, в този град, където си ни поставил, да бъдем светлина и сол за Тебе, Спасител. Молим Те да благословиш нашите домове, които представляваме. Ние знаем, Господи, че има хора около нас, които много обичаме, но те странят от Тебе. Не искат да Те познаят. Моля Те да говориш в сърцата им и да ги обърнеш към себе си, защото знаем, че ще дойдеш отново. Молим Те, Господи, да благословиш народа ни и да помогнеш този празник, хората да се позамислят малко повече за Тебе, а не за върховите клонки. Молим Те да благословиш умът, които си поставил да ни управляват и да даде страх от Тебе, за да има мъдрост. Молим Те за мир по земята, за мир в Ерусалим. Молим Те, Господи, с молитвата, която ни научи да казваме всички заедно. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царство Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. Не ни навеждайте изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата в веки. Амин. Алилуя, хвалете Бога в светилището му, хвалете го в небесния простор, дело на силата му, хвалете го за великите му дела, хвалете го според голямото му величие, хвалете го с тръбен глас, хвалете го с псалтир и арфа, хвалете го с тъпанче и кора, хвалете го с струнни инструменти и с свирки, хвалете го с високозвучни кимвали, хвалете го с възклицателни кимвали, всичко, което диша, нека хвали Господа. Алилуя. Aleluya, aleluya, Jesús.
10 светници, един хубав и тържествен празник. За мен той е много специален, защото имам три вили същества с имена на цветя и винаги този ден е бил от особено значение за нашето семейство. Светница обаче е празник, който задава много въпроси. Ще ги чуем накрая, но сега нека да проследим какво се случва на този ден по времето на Исус. Господ Исус Христос се отправил към Йерусалим за празника Пасха. По пътя той минава през Витания, за да посети Лазар, който е възкресил от мъртвите. Главните свещеници и фарисеите са издали заповед за арестуването както на Исус, така и на Лазар, за да ги убие, защото толкова много народ се е стекал след Христос, след възкресението на неговия приятел, че в техните очи това е заплаха за националната сигурност. Като монарх, който очаква своята коронация, Господ Исус тръгва от Витания и влиза в Йерусалим, но със свито сърце. Другите евангелисти са записали, че когато достига до града, той избухва в плач. Плаче заради неверието, което среща там, плаче и от мъка за съдбата на столицата, защото знае, че тя скоро ще бъде разрушена. В нашия пасаж Йоан набляга повече на тържественото посрещане, на което става свидетел Спасителя, а множеството е наистина огромно. Юдейският историк Йосиф Флавий ще запише по-късно в своята история, че по време на Пасха в Йерусалим са се събирали около 2,5 милиона души. Градът буквално е ставал 10 пъти по-голям. Някои идват от Витания, други го посрещат от града, носяки, забележете, предварително изсечени балнови клонки. Размахват ги, пеят строфи от Халела, в нази част от Псалтира, специално от 113 до 118, която се пее по време на празника Шатро Разковане, който е през песента. Всеки път, когато се стигне до думата Осанна, който означава спаси ни сега, мъжете са издигали и са размахвали своята килка върбови клонки, мирта и палмови клонки. Но тъй като сега е пролет, не е Шатро Разковане, а Пасха, възниква въпроса, защо тези хора размахват палмови клонки на неподходящия празник? Да ли не искат да кажат нещо друго на Исус? Още от времето на въстанието на Макавеите в междузаветния период, палмовата клонка става символ на новоосвободената тогава държава. На монетите, които са се секли по времето на Юда Макавей, Макавей означава чук на еврейски, още от тогава, от времето на Макавеите, на самите монети е имало палмова клонка като герб на новата страна. Хората са свързвали своята свобода с палмовата клонка. Та посланието на множеството към Исус е политическо. Да стане техен пореден Юда Макавей, за да ги освободи от римското мръковесие. Щом той може да възкреси Лазар от мъртвите, може да направи и това. Сигурно си спомняте идването на Симеон Сакско-Бургоцки, тогава цар Симеон II, и кордона под хора по Цареградско шосе, разгравяйки националния трибагър и тюдитайки искане си царе. Нещо подобно наблюдаваме в нашия пасаж. Другите евангелисти посочват, че хората постилат дори дрехите си, за да направят килим, по който Христос да влезе в града като цар, готов да вземе престола. Същите дрехи, които след това са вдигнали, поизтупали от праха и облекли. Същите дрехи, с които някои от тях, вероятно седмица по-късно, са викали разпнило, защото не е отговорил на техните очаквания. Какви очаквания имаме ние към Христос? Какъв цар е той за нас? Коя част от живота ни владее? Владее ли го целия? Търсим ли го винаги или само когато сме отеснени? Робство от нещо. Първата серия от въпроси, които повдига светлицата. Тук, както в Галилея от Йоан 6 глава, множеството политизира в националистически очаквания титлата на помазаника. В Галилея Исус се оттегля в хълмовете, а тук, в Йерусалим, мира на гаренце и го възсяда. Той прави това, за да покаже на хората, че е цар. Но не като Юда Макавей, който влиза на кон в града, не като цар Соломон, който има толкова много бойни коне в своето чела,
според царето пророчеството на Захария. Кротък и възседнал на осле. Захария пише остро. Той ще говори мир на народите и владичеството му ще бъде от море до море. И от реката Ефрат до краищата на земята. И още, с 11-9 глава, чрез кръвта на завета, изведох затворниците ти от безводния народ. Древният пророк загадва на своите читатели, че този кротък Месия ще говори мир, а не война. Ще завладее цялата земя, но не с меч. Чрез кръвта на завета ще изведе той затворниците от третия народ. Още тогава Захария пророкува за саможертвата на Спасителя. Още тогава хората, които четат и разбират, би следвало да се досетят, че Месията ще трябва да пострада. Но за съжаление, дори неговите ученици не се досещат за това. Стих 16 от Евангелието е записано, учениците му отначало не разбираха това. Но когато Исус се прослави, тогава си спомниха, че това беше писано за него и че те му сториха това. Едва ли можем да си представим колко различна е била нагласата към Месията в тогавашния Израил. Отнема време дори на собствените му ученици да проумеят намерението. Неговото прославяне и изливането на Святия Дух ще им отворят очи. Обикновеният човек не може да разбере и познае Бога със собствените си плътски очи. Божието Слово заедно с работата на Святия Дух в човешкото сърце е единствено довежда до познаване на Бога и проумяване на Неговата воля. Църквата е призована да прогласява и да заснява Божието Слово Свято. С въодушевление, но и с кротост, трябва да сме научени и готови винаги да отговаряме за нашата надежда. И тук е място за това, да си учим от Словото Божие и да се каляваме в взаимоотношения, които ни изявяват Христос. Празници като цветница ни дават прекрасна възможност, освен да подарим цветя на близките си, да им кажем нещичко за Исус, за Неговата саможертва, за Неговата готовност да пострада, да даде живота си в откуп за мнозина. Амвонът ви насърчава днес. Използвайте тези възможности. Ако се върнем в нашия текст, фарисеите са в ужас. Каквото и да се опитва да направят, опитите им са без резултат. Светът отида след него, казват. Много е обичайно за това Евангелие да видим как се движат паралелно две теми. Едната е състраданието на Христос, другата е за Неговата царствена победа. От една страна изглежда, че Исус губи, бива предаден, арестуван, обесен на кръста. Изглежда, че фарисеите печелят. Те дори убеждават цялото множество да изисква разпятието на Спасителя. От друга, Неговата царствена победа се вижда много ясно. Религиозните водачи и Пилат мислят, че определят хода на историята. Но всъщност Христос със всеки изминал ден напредва победоносно към своя трон, който е издигнат от неговите врагове, тронът на кръста. Историческият разказ за царственото влизане на Исус в Йерусалим показва какво ще е неговото царство. Той е преди всичко невоенно. Според пророчеството на Захария той проповядва мир и кротост. Той проповядва устояване на правата на уязвимите и потиснатите. Исаия заявява, че той няма да смаже прекършена тръстика. Той е царство на мира. Но този мир между грешника и небето не може да бъде постигнат от някой смъртен. Затова царят Исус трябва да плати висока цена, за да може да осигури твоето и моето помирение с Бога. Божието царство най-сетне докарва и да стреми, защото то превзема твоята и моята греховност. Но това изисква битка. Идването на Христос поражда война. Война на светлината срещу тъмнината. Война на Спасителя срещу княза на този свят. Време на битката. Някой трябва да се жертва. Смъртният човек не може, защото грехът му пречи да извоюва пълна победа. Трябва да е Христос. Именно това той казва на дъждите да разговарят с него гърци. Пророк Захария в същата 9 глава на книгата си е записал в стих 13. Ще запъна Юда за себе си като лък, ще сложа Ефрем като стрела, ще възбудя децата ти Сионе,
против децата ти гърци. Исус знае, че щом гърците търсят мир с Бога, че съд му вече е дошъл. Дошло е времето кръвта на завета да бъде пролята, за да могат затворниците да излязат от ръба на смъртта и греха. Това е времето, в което човешкият син прославя себе си. Прославя се, като проявява пълно покорство на Отца, изпълнение на спасителните Божии намерения и отива на кръста, за да умре за грешниците. Исус се прославя в смъртта, защото наподобява живо зрънце, което умира, за да донесе плод в замисъла на Бог Отец. Божията слава ще се яви и в Неговото царство ще може да се влиза само чрез върховното самоотричане на Господ Исус Христос. Трябва да обърнем внимание, дорази брати и сестри, на прославата на Бога, както в разпъването, така и в възкресението. Това не са две отделни събития. Бог не се прославя само във възкресението. Неговата слава личи ясно и в грубия и окървавен дървен кръст. Именно там Исус смачква главата на потомъка на змията. Там Той плаща цената и, умирайки за нас, има правото да откупи хора от всеки род, племен и език. Да ги новороди, да ги спаси, да ги направи подобни на себе си. А това е и пълна и окончателна победа над княза на този свят. Тази героична вест остава неразбирана за много хора дори и днес. Апостол Павел ще пише, че разпнатия Христос е за юдеите съблазън, а за езичниците глупост. И днес има юдеи в кавички, които си мислят, че със своите морални стремления, с загрижеността си за хората и животните, с усилията си да бъдат добри и порядъчни, ще могат някак си да се спасят от Божия гняв. А Бог, нали, е добър. Все ще забележи напъните им и ще им прости наредето. Също така има и язичници, или гърци, както е в оригиналния текст, които мислят, че със човешкия си разум, без Божието откровение, ще могат да решат както своите, така и проблемите на другите. А защо не и проблемите на целия свят? За юдеите и гърците кръстът остава все така да е. Вярата в него е тъсна друга глупост, а светът сам решава своите съдби. Но Исус ни казва, че до славата можем да стигнем само по тесния път, който води до кръста. До Божията слава стигаме само чрез смъртта. Това се отнася не само за Христос, но и до нас, Неговите следователи. Затова Той ни съветва да не обичаме земния си живот, но да се научим да умираме за себе си, за да можем да живеем и то вечно с Него. Който обича живота си, казва, ще го изгуби. Който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Ако служи някой на мене, нека последва мене, където съм аз, там ще бъде изключител. Който слуша мене, казва, Него ще почете моите деца. Принципът да умираме, за да живеем, е много важен за Божието царство. Той е условен закон. Принасенето на плод струва скъпо. Само като умрем за себе си, ще можем да дадем живот на другите. Апостол Павел пише, защото ние живите, винаги сме предавани на смърт заради Исус. За да се яви и животът на Исус в нашата смъртна плод. Така че смъртта действа в нас, а животът в вас. Във всекидневните си опитности да се борим със себе си, със своите слабости, с греха около нас, а понякога и с други хора, ние и като Павел се учим всеки ден да умираме. Така истината, че семето трябва да умре, за да даде плод, е водено и за нас. Но тази истина ужасява Христос. Сега душата ни е развълнувана, казва Той. Думата е много силна, изразява стъписване, вълнение, дори отвращение. Въпреки че Йоан не описва случката в Гециманя, както правят това другите евангелисти, на нас не става ясно, че Той говори за същата борба, за същото ужасяване от смъртта, както в Гециманя. За Христос смъртта не е нещо естествено.
Ние сме създадени като Божие творение, за да живеем вечно. А смъртта е узурпатор, навлязал в Божия свят, за да руши куповете на творението. Бог, разбира се, не е безучастен за това какво става с нас. Той е издал като присъда смъртта, така че да покаже, че в грешния живот няма нищо достойно за вечността. Смъртта, Бог ни среща като съдия и справедливо ще отсъди за всеки. Затова и Христос се ужасява от смъртта. В своята смърт Той не само ще бъде оставен на подигравките на своите врагове, не само ще бъде разпънат на кръст, но ще трябва да срещне и погледа на своя отец. Не като Негов баща обаче, с който от вечността са имали прекрасно единение, но като съдникът, е чийто справедлив гняв трябва да се изправи заради теб и заради мен. Как няма да се ужасява? Как? Неговата смърт ще постигне няколко неща. Ще се въздаде съд над света. Сега е съд на този свят, казва Исус. По-рано Йоан ще запише в своето Евангелие, който вярва в Него не е осъден, който не вярва е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божи Син. Именно на кръста справедливостта на Бога ще възтържествува. Там грехът ще бъде овъзмезден и всеки, който повярва в тази заместническа смърт, ще избегне съда над невярващия свят. Смъртта на Христос ще изхвърли княза на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън, продължава Спасителя. Въпреки че на пръв поглед Голготския кръст изглежда като победа на Сатана над Христос, именно на Него се проявява най-висшата победа на дявола. До този момент целият свят лежи в лукавия, но кръстът изхвърля Сатана. Както казва Мартин Лутер, неговата гибел е неоспорима. Царството на този свят ще стане царство на Бога и на Неговия Христос. Исус ще бъде издигнат и ще привлече към себе си всички свои. Той казва, и аз, като бъда издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. А по-рано в Евангелието Христос заявява, и други овце имам, които не са от тази коша, и тях трябва да доведа, и те ще чуят гласа ми, и ще бъде едно стадо с един пастир. Че с издигането на Исус на кръст ще се съберат хора от всички народи. Гърците са само първият лот. И ще съставляват църквата на Божия Син през всички векове на света. Но наистина ли това ще се случи? Наистина ли само чрез вяра в заместническата смърт на нашия Господ ще можем да се избавим от Божия гняв? Ще има ли хора от всички народи, привлечени от Спасителя? Това е просто запис на един евангелист. Нека станем свидетели на една друга цветница. Цветница от вечността. Книгата е Откровение, главата е 7, стиховете са от 9 до края, 7-та глава. След това видях и едно голямо множество, което никой не можеше да изброи. От всеки народ, от всичките племена, люди, езици, стоящи пред престола и пред Агнето, облечени в бели дрехи, с палмови клони. И викаха с висок глас, казвайки, спасение на нашия Бог, който седи на престола и на Агнето. Всичките ангели стояха около престола, около старците и четирите живи същества, и паднаха на лицето си пред престолата, се поклониха Богу, казвайки, амин. Благословение, слава и премъдрост, благодарение, почет, сила и могъщество на нашия Бог до вечни векове. Амин. Тогава един от старците проговори, като ми каза, тия облечени бели дрехи, кои са? Къде са дошли? Рекох му, господине, ти знаеш. А той ми каза, това са ония, които идват от голямата скръб. И са оправили дрехите си. И са ги избелили в кръвта на Агнето. Затова са пред престола на Бога и му служат денем и нощем в Неговия храм. И седящият на престола ще разпростре скинята си над тях. Няма да огладнеят вече, нито ще ожеднеят, нито ще ги удари слънцето
нито някой бек. Защото агнето, пред средата на престола, ще им бъде пастир и ще ги заведе при извори с текущи води и Бог ще обърши всяка сълза от очите им. Величава картина. Величава картина от самата тронна зала на Бога. Неизброимо множество от всеки род и език присъства тук. Те са дошли с палмови кронки, за да прославят Бога и Неговия агнец, за спасението, което вече притежава. Всички небесни ангели са около престола, цялото небесно воинство е там. И при думите, възхваляващи спасителното Божие дело, всички те падат, ангелите падат и се покланят на Бога и на агнеца. Те изповядват пълното владичество на Господа, на цялото творение. На тази цветница спасението е осъществено. Тук Павловите клонки не са с надежда за спасение от римското робство, а са благодарност за вечното спасение, което е реално, истинско и извоювано на Голгофския кръст. Агнецът е средата на сцената, защото благодарение на него тези неизброими множества могат да възхвалят Бога свободно от греха и смъртта заради кръвта на земята. Тогава един от старците пита Йоан: кои са тези хора? Откъде идват те? После му отговаря, че те идват от голямата скръп. Това са светиите от църквата през всички векове. Преминали през много скърби и мъчноти за своята вяра. Но са изправили грехите си в кръвта на агнеца. И сега са тук, по-бели от сняг, дошли да живеят вечно с Бога и да го славят за Бога. Белите грехи, изправени в кръвта на агнеца. Това не са онези прашни грехи от първата цветница, с които хората викаха ту, осанна, ту, разпни. А са грехите на привлечените от издигнатия Месия и Неговия кръст. Грехи имали досег с кръвта на Спасителя. Сега най-важните въпроси, които повдигат. Ти ще бъдеш ли част от това неизбрегло множество? Бил ли си привлечен от Христос? Видя ли го издигнат на кръста? И още по-важно, с какви дрехи ще се явиш пред кръста на Бога? С твоите прашни дрехи? С твоето собствено разбиране за света и за теб самия? Или ще отидеш при кървавия кръст, за да изпереш дрехите си там? Днес Исус влиза в Йерусалим, за да го оплаче за Неговото неверие. А ти вярваш ли в Него? Или и за тебе Той ще плаче? Ако все още търсиш и се съмняваш, ако все още не си решил да се срещнеш с Христос, знай, че един ден всички хора по лицето на земята ще го видят. Той ще дойде втори път, да влезе в своя свят, но вече като съдия и цар. Тогава ще раздели овцете от ковите. Тогава ще обърши всяка сълза от очите на своите овце и ще им бъде пастир и ще ги заведе при текущи води. Няма да позволи нищо да ги повреди, защото сам той е платил цената за тях. И ти можеш да бъдеш част от Христовата кошара. Ако го потърсиш с вяра и изповядаш греховете си, Той е верен и праведен да ти прости греховете и да те очисти от всяка неправда. Царят на света влезе в Йерусалим на магаренце, за да ти предложи да бъдеш част от Неговото царство. Присъедини се, Той те очаква. Стане бесен. Благодаря ти, че позволи да бъдеш наранен тук заради нас. Благодаря ти, че влезе просто и мирно, за да покажеш какъв цар ще бъдеш. Молим те, нека Твоят Дух да докосва сърцата на хора, които не те познават, и да видят Твоето любящо сърце и Твоята самозабвеност. Благослови ни днес да говорим за Тебе, да напомняме за Твоето царствено влизане, да напомняме и за Твоето царствено завръщане. Молим, защото има толкова много хора, които познаваме, обичаме, които не искат да
облича хляб. Благословени и ни дай сила и действието на Твоя Святи Дух, нека да бъде силно и мощно в името на Христос. Както за младите хора, които ще дойдат, така и за църквата.
която ще ги приеме и ще се погрижи за нас и в същото време обаче ще бъдем насърчени взаимно. Кога ще бъде това? След Великденските празници. С месец май, от 12 до 14 май. Това е петък, събота и неделя. Така че може да поканите млади хора, които са около вас, които биха се заинтересували, да се свържат с нас, да могат да се запишат. Вярвам, че организацията и другите неща ще успеем да ги свършим заедно. И още веднъж искам да изкажа своята благодарност и вълнение и очакване да бъдем заедно да прославим Бога и да се получим. Темата на събирането ще бъде малките неща. Младите хора искат да вършат големи неща. Особено това ново поколение иска да прави грандиозни неща. Все гледат великите неща, но парадокса, един от парадоксите на Божието царство е, че големите неща всъщност са малки. И това е нещо, което ще погледнем на това събиране. Още веднъж ви благодаря и има покана към всеки, който се чувства малеш. Ние благодарим. Вчера и онзи ден беше проведен редовния годишен събор на нашите църкви, който излязъл с резолюция. Ще поканя пастор Благовест Николов да прочете резолюция и може би да ни каже нещо за събора. В сряда на молитвеното събрание ние се молихме специално за събора. И виждам, че присъствайки на събора тези два дни, видях отговор на молитви. На молитвите ви, тези, които около 30 и няколко човека бяхте в сряда, трябва да ви кажа, Бог отговаря на молитви. Делегатите този път от църквите бяха по-малко, а от нашата църква си бяха така нормално 12-13 души. Имаше отсъстващи, за което в резолюцията има едно мъмрене, едно осъждане за тези, които ми дойдоха. Но общо взето... имаше по-малко административно време, по-малко се говореше за пари, повече се говореше за това какво ще направим. Имаше критика и самокритика, имаше предизвикателства, насърчение, презентации и това е пътя, така че тези, които присъстват, да се връщат удовлетворени, а не натоварени с проблемите на другите. Все пак, добре е да знаем проблемите на другите църкви, и защото сме заедно като едно тяло и сме предизвикани от този свят да отстояваме ценности, които обединени можем да направим по-добре, по по-добър начин. Ще ви прочета резолюцията на събора. Първо съборът възлага на пастирската колегия да разгледа дали се облагат целевите дарения с 10% от лоб. Второ, съборът възлага на пастирската колегия да даде отговор на едно писмо на църквата в Хасково за брой човек, които съставлява църквата, и на устава има нещо казано, но все пак да се коментира. Трето, обръщаме внимание и осъждаме безотговорното отношение на църкви и техни отговорници, пастири и делегати, които не са присъствали или са напуснали преждевременно събора. Четвърто, съборът реши да се отпразнува 500 години реформацията в Евангелска съборна църква в град Пловдив на 16 септември от 14 часа след обяд. Ще има отделно празнуване, една скоба да отворя, на Евангелски алианс в зала 1 на НДК, което ще бъде на 29 октомври, в което ще бъдем включени ние. Но в Пловдив ще имаме общо събиране на църквите от нашия съюз и това е 16 септември. Тогава е седмицата на нощта или на музеите в Пловдив и през деня от 2 часа ще бъде това наше празнуване. Трето, взе се решение на следващия събор да има историческа лекция със съвременно приложение, подготвено от пастир Данил Игнатов. Каква чест! Шесто, съборът възлага на пастирската колегия да изготви анализ на състоянието на църквите и съюза ни до следващия събор.
Благодаря на пастор Никол. Ще завършим с песента Каква приятна музика под номер 142 от хората с Евангелска депресна, програмата на която ще съберем дискуса за нуждите на Божието дело в място. Thank you.
посещението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да прибъде с всички нас, с нашите домове, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.